Добиете представа за какво става въпрос и как изглежда след наводнението града. Нека да видим кадрите, уникалните кадри, които наш екип засне от самолет тази сутрин. Освен извозването на животните, в града започна и отводняването на къщите на хората. Много от тях едва днес можеха да почнат да се отводняват, тъй като дъжд вече едно денонощие не е валял и водата се оттегли от улиците, нивото на реките спадна. От друга страна има много хора, които обикалят къщите си, които са абсолютно срутени, чудят се какво могат да направят с тях, за да успеят да се приберат, да ги потегнат по някакъв начин. Много от тях, разбира се, недоволстват, че комисиите не са започнали да описват щетите. Нека да видим репортажа на колегите от телевизионен център Русе. След отдръпването на водата днес гледката в Цар Калоян е потресаваща. Вече се виждат истинските размери на разрушенията. Тази кална ивица по стената очертава точно нивото, до което стихията е нахлула в този дом, както и в стотици други домове в Цар Калоян. Тя обаче завинаги е поставила една граница между предишния живот на хората, когато са имали нормални домове, и днес, когато нямат вече нищо. Домът на Цвятко Цветков също е в руини. Унищожена е цялата покъщнина и техника. Когато стихията нахлула в двора обаче, мъжът първо се втурнал да отключи животните си. Молил се по чудо поне телетата, конят и прасетата да бъдат изхвърлени някъде в страни от вълната и да оцелеят. Долу кушията вика: бягай, майка, да спасим, удай се, майка. Докато я фана и ние, докато я наскачим на покрива, оттам има орех близо. Оттам е фърлен на ореха и ние двамата с него 4 часа изчакахме, докато се оттегли водата. Цвятко е отчаян, че никога няма да успее да възстанови нито дома си, нито малкото си животновъдно стопанство. Подобна е трагедията на съседите му баба Стояна и дядо Иван. Къщата им е необитаема, старците не успели да освободят своя добитък и всички животинки се издавили. Гледал ги, агнета и ерта, кози, 2 кози, по 2 ерта. Животни има много. За тях ли плачеш в момента? В мъката си възрастните хора дори не съзнават каква опасност са телата на животните, погребани под техния сейвант. В същото време от гражданска защита нямат възможност да решат този проблем навсякъде и то за един ден. Причината е, че имотите на хората са все още почти недостъпни заради натрупаните отломки. Иво, къщите вече се отводняват, но кога ще започне описването на щетите и как ще бъдат подпомогнати хората? Описването на щетите се очаква да започне утре. Днес са описвани щетите в Езерче, където достъпа, първо са по-малко пострадалите къщи и второ достъпа до тях е по-свободен, има достъп до тях. Виждате тук зад мен как хората в момента се опитват да влезат в къщата и да се извадят нещата. Перат ги буквално във водата, която тече по улицата, защото друга такава няма. Добрата новина е, че в горната част на Цар Калоян е пуснат вече тока, там където няма опасност за наводнените къщи. Очаква се до края на седмицата да бъде възстановено и водоснабдяването тук, така че да се оттеглят поне водоноските и да освободят пространство, за да влезнат други машини, които ще трябва да продължат с разчистването. Хората ще бъдат подпомагани, освен по линия на бедствията и авариите със строителни материали, така ще бъдат подпомагани и по линия на Министерство на труда и социалната политика от фонд социално подпомагане, като за това ще бъдат правени описи, индивидуални анкети и към всеки ще бъде подходено индивидуално. Вече са раздадени по 275 лева на семействата на всички загинали тук. Отделно тези семейства ще получат пак от фонд социално подпомагане по още 1000 лева. Еднократна помощ и в общи линии това е. Иво, с подпомагането. От утре започва описването, както ви казах. Иво, в града има експерти, които днес оглеждат язовирите наоколо. Станаха ли вече ясни какви са причините за наводнението? Причините за наводнението са огромния дъжд и това, че язовирите не са успели да поемат тази вода, която е дошла. Те са преливали. Новината е, че вече и на тримата концесионери, на трите язовира, Езерче 1 и Любин дол, Езерче 2 и Цар Калоян,
на концесионерите разрешителните са отнети и язовир Езерче 1, както знаем, стената му е спукана, той абсолютно се е изпразнил. Наредено е изпускането на останалото количество вода в язовир Езерче 2, тъй като неговата стена се смята за негодна. Също така язовир Цар Калоян сам се е изпуснал. Експертите и министър Джевдет Чакъров бяха тук. Нека да видим мерките, които те казаха, че трябва да се приемат. Експертите остават на позицията, че причина за бедствието в Цар Калоян е дъждът, а язовирите просто не са могли да поемат толкова много вода и са прелели. Те хем са допринесли да задържат част от водата, в същото време не са могли да я задържат и тя е продължила надолу, набрала е съответно сила и от съседните дерета, както и от склоновете на обработваемите земи наоколо. Всичко това е тръгнало и се е концентрирало тук в град Цар Калоян. Въпреки заключението на експертите, че скъсването на язовирните стени е следствие от преливането, Министерството на околната среда и водите предприема акция за проверка на всички общински микроязовири. Казвам ясно и категорично, че там, където няма сигурност от техническа гледна точка и съоръженията не са в изправност, ще отнемаме разрешителни и на места даже ще разрушаваме водоеми. След поредното наводнение и поредната трагедия, властите отново обещаха превантивни мерки в национален мащаб.